Намираме се в Mercedes-Benz E300 Cabrio от 2019 година. Дали са кефа според вас? Но преди да ви разкажа малко повече за поведението на колата по пътя и за двигателя, ще ви пратя прежиката да чуете малко повече за интериора и екстериора. Много ясно се кефиш трошка, особено като караш автомобил като този. Но нека ви разкажа малко повече за екстериора, където забелязваме обновените LED фарове и новата решетка, които идват с фейслифта и придават много по-агресивен вид на автомобила. Джайнт са 19-инчови и са стандартни за Mercedes, но това не пречи на автомобила да изглежда страхотно. Сега сме в задната част на автомобила, където забелязваме невероятните стопове, но не трябва да забравяме и 4 ауспуха, които придават доста по-спортен вид на автомобила. Също така разполага и с заден дифузор, който помага за по-доброто поведение в завоите. Разполагаме и с багажник с обем до 310 литра. Сега да ви разкажа малко за интериора. Като седнеш вътре, чувството е все едно си в S-класа. Седалките са комфортни и луксозни, както можем да очакваме от Mercedes. Дисплеят е 12-инчов и разполага с много добра резолюция. Също така има и тъчскрин, но може да се контролира и чрез централната конзола. Разбира се, имате Apple CarPlay и Android Auto. Таблото е изградено от парокачествена кожа и дървен материал, който подчертаната алуминиевата лента изглежда просто страхотно. Отзад няма много място, но за момичета под 1,70 м е достатъчно. Сега я връщам при рожката, за да разберете малко повече за двигателя. Под капака имаме 2-литров двигател с 4 цилиндъра, който ни предоставя 278 коня, но както е забавен за каране, така и е икономичен, тъй като има 9 степен автоматик и градско ще ви харчи от 10 до 11 литра в зависимост как го карате. Извън градско 7-8, но кола като тая не се кара нормално. За возията колата е с Airmatic пакета, което означава, че имаме въздушно качване. По всички неравности по пътя колата вози много меко, но в завоите, когато включим на спорт мод, окачването се стяга и се държи много стабилно. Бенза тежи малко над тон и 800, което се дължи на цялата техника и оборудване на автомобила. Все пак, за да е толкова луксозно, трябва да се тежи. Но това ни пречи да прави от 0 до 100 за 6,3 секунди. И мисля, че е време да я подложим на тест. И сега е време да направим от 0 до 100, приятели. 3, 2, 1. След теста от 0 до 100 трябва да отбележим и мултимедията на Mercedes, която е от Burmester. Уникална, разбира се. Имаме и амбиентно осветление, което през вечерта е страхотно. Въпреки че колата е кабрио, е много добре шумоизолирана и няма да чуете никакви звуци от типа на вятър или съпротивлението на гумите с настилката. Но въпреки това двигателя няма да остане незабележим и ще чуете неговото мъркане. Благодаря ви, че гледахте ревюто и ако имате интерес към този прекрасен автомобил, ще оставим линк към обявата в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.